Ако желаем да публикуваме оферта в някой от порталите, в които имаме направена регистрация, задължително условие е офертата да бъде в статус активен и второто задължително условие е да бъде сложена отметката за публикуване в съответния портал. В случай, че сме пропуснали да попълним някои от основните елементи на имота, при избор на отметката за публикуване в кой да е от порталите, програмата ще ни подскаже за липсващата информация. Номенклатурите град и район на порталите са обвързани с тези на програмата, но поради субективност на всеки портал е възможно в определени случаи да липсва съвпадение за някои райони. В тези случаи в таба на съответния портал ще липсва информация за района и програмата ще ни подскаже да го попълним. Описанието към всеки от порталите не е задължително за попълване. По подразбиране програмата взима основното описание на имота. Ако желаем обаче да направим по-детайлно описание за избрания портал, то можем да го направим в полето по-долу. В този случай програмата ще игнорира основното описание и за избраният портал ще публикува новото детайлно описание. В момента, в който кажем, че сме приключили работа по тази оферта и променим статуса й на архив, до един час тя ще се свали от всички портали. Единствено изключение прави Имоти.нет, където предплатените оферти се свалят ръчно от контролния панел на портала, в случай, че рекламираният имот е продаден преди изтичане на срока, за който сме предплатили. Това се прави с цел, за да се възстановят сумите за оставащия срок на рекламата. В таба на Емот.bg има и допълнителна информация за статуса на офертата и времето, към което тази оферта е била в този статус. В списъка може да разглеждате кои оферти са публикувани, както и да филтрирате данните по тези критерии.